Скъпи сънародници, новогодишните празници отново ни събират. Сгряват ни с топлината на дома и на близките хора. Изпълват ни с надежда за здраве и щастие. Както в новогодишната баница има късмет за всеки от семейството, така и в обществото ни трябва да има място и грижа за всички. За възрастните и самотните. За хилядите българи, които днес се борят с недоимъка. И най-вече за децата на България. Защото невидимите мостове на духа и добротата са по-трайни от съградените с човешка ръка. Именно те ще свържат и днес българите, обединени от любовта към родината и надеждата за по-добро бъдеще. Изтичащата 2019 година отново ни припомни, че демокрацията и благоденствието изискват нашето постоянно усилие. Че когато се примирим и престанем да сме взискателни, изборите се опорочават. Решенията за бъдещето ни се вземат на тъмно. Парите ни се харчат безотговорно. Непрекъснато се отчитат успехи, докато нищетата се множи, а качеството на живот пада драстично. Достъпът до вода и въздух се превръща в въпрос на оцеляване, а липсата на възмездие и справедливост разколебава вярата ни в утрешния ден. Но нека не забравяме, че сме народ със славна история, който и в най-тежки изпитания е намирал пътя към свободата и напредъка, като се е обединявал срещу грабителството, неправдата и безчестието. Вярвам, че имаме силите и коража да се справим с предизвикателствата и днес. Народ, който е бил сред водещите в културното развитие на Европа и пример за изграждане на просветена държавност, не може днес да се задоволява с плахи амбиции и последни места в европейските класации. Нашето общество ще преуспява, когато обединим усилия в името на достойнството и благоденствието на българския народ. Когато напочат се образованието, науката и културата, а талантът, трудолюбието и почтеността са водеща обществена ценност. Когато осъзнаем своята сила и отговорност, имаме смелостта да отстояваме истината и възпитаме институциите да работят прозрачно и ефективно в интерес на обществото. Скъпи сънародници, секунди ни делят от новата 2020 година. Нека я посрещнем с вяра в доброто, в себе си и в бъдещето. Нека напредваме непоколебимо към онази България, в която децата ни ще искат да остават и с която ще се гордеят. И преди да отправим благопожелания, нека, вдигайки чашите, благодарим на всички близки и приятели за подкрепата, за доверието и обичта. Да благодарим и на тези, които в празничната нощ са на работното място и на своя пост. Да пожелаем спорна година и на нашите сънародници, пръснати по всички краища на света. Нека новата година донесе здраве и благоденствие във всеки български дом. Да ни е честита новата 2020 година! За този хубав подарък. Колко стават? Това ще бъде като абитюрентите, само че наобратно. Ще броим последните секунди от 2019 година. Готови ли сте? Не остана! Готови ли сте? Идва! Хайде всички заедно! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Честита нова година! Честита нова година!
земной мирное житие, здоровье же и спасение, и во всем благое то
Честита нова 2020 година! Бъдете живи и здрави! Може би най-голямото хоро направихме току-що. Честита нова година и от мен. Столицата ни вече е един космополитен град. Имаме много чужденци, наши гости. Затова ще кажем честита нова година на колкото можем повече езици. Или поне ще се опитаме, сега става забавно. Започвам с английски. Happy New Year! Френски, бонани! Сръбски, сред се нова година! Я дай на испански да видим На как. испански имаме Feliz Nuovo Ano Nuovo. Фруесно е тя. Това беше на немски. На италиански Felice Ano Nuovo. И сега става интересно. Ефтихизменото нео етос. На гръцки, на румънски La Multi Ani, ако има румънци, честита нова година на тях. И с новен годам. Няма да казвам на какъв език, вие си знаете. Изпратихме годината на годишнините. Благодарим ви, че заедно посрещнахме новата година и споделихте една сцена под звездите с нас. Бъдете щастливи от мен. Щастлива нова година ви пожелавам и аз. Казвайте си често обичам те, казвайте си често прости ми, казвайте си често на здраве. На здраве, Миро. На здраве. А нашата програма продължава с Виво Монтана. Останете с нас. Вива Монтана! Направете аплодисменти за тях!